Добър ден! В следобедните часове ще бъде горещо и слънчево. Купещи облаци ще се развиват само над планините и североизточните райони, но валежи не се очакват. Максималните температури ще са от 31 до 36 градуса. В Сандански и Петрич очакваме до 37-38. Вятърът ще остане слаб от северозапад. По Черноморието времени за облачавания ще има по северното крайбрежие, а на юг ще остане слънчево. Слабия морски бриз задържа температурите малко по-ниски от тези във вътрешността на страната и максималните няма да превишават 29-30 градуса. Морската вода е около 24-25, а вълнението на морето е слабо с височина на вълните до 40-50 см. Слънчево и необичайно топло е времето по Средиземноморието, както и в централноевропейските страни. В много райони в Швейцария, Австрия, Германия, Унгария, както и на Балканите е обявена опасност за много високи температури. Повече облаци и условия за дъждове и грамотевични бури има над северозападните и източните части на континента. Най-интензивни ще бъдат валежите в Франция и Бенелюкс, където се очакват и градушки. У нас и през следващите дни слънчевото и горещо време ще продължи. В събота и неделя купести облаци ще има само над планините и източна България, но валежи не се очакват. Предимно слънчево ще бъде времето и в началото на следващата седмица. Температурите слабо ще се повишат. Най-горещо ще бъде във вторник, когато максималните ще бъдат от 35 до 40 градуса. В сряда показанията на термометрите ще се понижат с 2-3 градуса. Над западните райони ще има повече облаци и следобед на места ще превали и прегърми. Такова време ни очаква хубав следобед с Нова телевизия.